Томаш в днешната среща няма как да разчита на контузените Георги Ангелов и Вандерсон. От друга страна пък в групата на ЦСКА няма да намерите Жанио Бикел, който изтърпява своя втори матч. По-скоро не Малинов, а Пинто малко по-напред. Анто ще бъде опорен полузащитник пред четиримата в отбраната. Така или иначе промени, които предстоят и ще ги маркираме. А тук е Роу Алкан наруши правилата срещу Евандро. Скоростта на бразилеца се оказа проблем за централния бранител на Берое. Връщайки се на темата Берое, обаче само преди няколко седмици тима удържало Удогорец в Разград, когато срещата завърши 0-0. Ето, че тази агресия от страна на Берое води до първия жълт картон в матча. Александър Цветков може Берое да има шанс да се противопостави и да даде сериозен отпор. Пак нарушение. Евандро бе спрян непозволен от Никита Баранов. Този дуел между Енрике Рафел и Иван Бандаловски. Съвършено очаквано и логично, Бандаловски бе посрещнат от привържениците на българска армия с аплодисменти и много топло. Купата така и за първенство. Евандро, отлична скорост от бразилеца. Има ли нарушение? Да! Валентин Железов е категоричен. Активната игра на Евандро от началото на срещата води до нарушение срещу бразилеца в наказателното поле. И още веднъж Никита Баранов спря десетката на ЦСКА непозволено. Жълт картон за централния защитник на Берое. Забележете само колко метри на вакса Евандро, за да си спечели по-добре. И тук добре при разиграването за Берое, конкретно в тази атака, Бандаловски. Съприкосновение между Иван Бандаловски и Евандро, след което бранителя на Берое остана да лежи с проблем. Имаше нарушение срещу Иван Бандаловски. Беше отиграл вече топката. Той, когато вече дойде и силен рушение. Сметна обаче Валентин Железов това за абсолютно. Трети жълт картон за футболист на Берое. Този път Карло Сухене е този, който е официално предупреден. Изобилства срещата до тук от тежки единоборства, сериозни сблъсъци, здрава борба. О, да. Това определено е изключително опасно влизане. В 11 от тези фаула са извършени от футболисти на Берое. Ето и още един. И още един жълт картон. И е Яме Ледже. Влиза в списъка на Валентин Железов сред официално предупредените играчи. Това бе извършено от Ерол Алкан. Мисля си, че е причината, поради която получи картон. Има различни души за тази позиция. Освен вече споменатите, прибавяме там и Нуно Томаш и Стойчо Атанасов. Енрике, възможност за ЦСКА. Намери начин да задържи топката Енрике, не обаче да обстрелва вратата на Душан Перни. Жоржиньо, добра скорост. Само че в последствие Александър Василев разгада идеята на Жоржиньо.
Още един жълт картон, мисля си този път за Ерол Окан. Той е безпогрешен като треньор на ЦСКА срещу Берое. Малинов извърши нарушение срещу Педро Алженио. Общо 520 минути игра не бе вкарана, за да прогресира към полуфиналите. Който много методично се опитва да разиграват помежду си играчите на Александър Томаш. До тук обаче всички тези действия не водят до нещо чак толкова опасно пред вратата на Чернявскас. Още една добра намеса междувременно маркираме от Иван Тур. Педро. Няма нарушение срещу Педро. Паса към Жоржиньо. Мисля си, че поне към момента през второто полувреме. Тук Иван Торицов не игра с топката. Най-лошия си период, както сезон 2018-19 започна. Визирам факта, че той не се е разписвал вече в 6 поредни шампионатни участия за Берое. Мери начин да задържи. Малинов наруши правилата срещу Меледже. Категоричен. Отлична работа на Антов срещу Ухене. Това е Александър Цветков спря Жоржиньо. Меса на Душан Перниш. Просто по-добра свежест показа тук Александър Цветков. Проблем, който обаче няма да е сериозен. А играта ще бъде подновена с пряк свободен удар в полза на Берое. Всичко това 20 минути преди края на редовното време. Навлезем в заключителните 10 минути от редовното време. ЦСКА продължава да има аванс в резултата. Берое вече е с човек по-малко на игрището. Междувременно фал на Бандаловски срещу Али Сол. Фактора възстановяване на футболистите, начина по който те чисто кондиционно са подготвени. Това нарушение на Педро Алженио и най-вече последвалата реакция му носи жълт картон. Вероятно много малко останаха футболистите на Берое, които в днешния ден не бяха официално предупредени.